Аз подкрепям Христо Стоичков като това, ако иска да се върне в ЦСКА, да спомня на ЦСКА. Нали? Той е човека, който може да им помогне да излезат от батака, защото те са в батака. Трудно става, дали ще стане техен проблем. Ето, въпрос, който аз съм тръгнал от ЦСКА, но болно ми е, тъжно ми е, нали, отдалечен съм се от техните проблеми, но това, което се случва, не е правилно. Там. Всички го знаеме, всеки го говори, но не се правят никакви действия. Значи да се оправят. Има хора, които си предлагат помощ там да оправят ЦСКА. Ако тя не се приеме, значи те искат да си останат там, където са и да не се оправят.